това са пак пияните доспи, втори епизод. Просто другия ни водещ, без да иска излезе. Точно в гърба на защитника, хора. Браво! Така. Моля ви, абонирайте се. Моля. Понеже ми е чисто нов канала, днеска го направих и не знам как се прави. Аз съм втори клас. И сега правим... Опа! И цъчо биш, като не си дава да играя. Еми ми дава. И цъчо биш, като не си дава да играя. Какъв живот живея? Аз съм го вече. Ти си моят живот. И Димитър не успя да вкара. Ето го със сивата буза. Който е защитник също. Тедо! Ето го и Теодоро, другият ни водещ. Ето и Хлюпака. Ето го и третият ни водещ, Пеш. Който би трябвало сега да е вратар, нали? Да. И ето го Димитър, който се гъзи като някаква манекенка. И го вкараха гол. Браво на Димитър. Къде вкара? Къде вкара? Ето, просто имахме малко пауза заради двамата олигофрени. Извинете ме. Ако изобщо имам, знаете все още. Не мисля това да е за момента, понеже клипа... Не е също. Ще има и още. Сега един от така, Теодор би и ми беше висока. Направя. Тедо! Сега записва нашия другия водещ, Пеш. Я какво нещо да казвам, натискаш, ще има какво. И аз влизам в игра. Да видим удивителния шут на Константин. Защо бе ядосам като бих? Защото съм шука. Двойна опасност! Защото ще вкара ти! Натискаш и както ти казах. Само вратари има! Yes! Ами как ти са? И вратарят Теодор спасява! Здравейте, върнах се, пак се смених. Видяхте ли моя пропуск? Беше на пас и не на боц. Не знам защо. И топката си заминава и аз бих направил същото. Избита! Избита! Махай сега от качалка. И това ще е за момента. Довиждане, край!